Наскоро министъра на икономиката Даниела Везиева обяви, че летището може да отвори за граждански полети в края на февруари или началото на март следващата година. След разговори с много хора, в момента имаме компания, която иска да извършва полети. Имаме община, която вече е извършила ремонт на сградата, която е направила подробни количествено-стойностни сметки. Имаме държавна власт, която изразява абсолютно оценка и признаване колко е важно това и готовност да отпусне средства. При наличие на отпуснати средства, максимално бързо ще може да изпълним всички мерки. Привлякли сме възможно най-добрите експерти в България, българи, които са ни направили цели и конкретни точки, какво трябва да изпълним, за да отговаряме на изискванията да излита и да каца вътрешен полет, т.е. полет от Русе до София. Тези изисквания са абсолютно постижими. Тук не става дума за ракетен комплекс. Ограда, попълване на фугите, нова маркировка, нови системи за сигурност вътре в летището, нова система за сигурност за информация на гражданите, полетите. Ние сме в състояние да осъвременим отвътре сградата, да я освежим, без да правим никакви промени по нея, защото тя представлява действително самата сграда ценност. Ние в момента покрива е реновиран и така я съхранихме, защото се стичала вода в сграда. Общината е кандидатствала пред Министерството на икономиката за сума от 2 милиона и 600 хиляди лева за подготовка на летището за граждански полети, които включват участък от пистата, който да се реновира, участъка, който да се изпълни с нова маркировка, аз ви казах. Нови системи за сигурност, там са изключително високи изискванията, защото хора, които се качат на самолети в Русе, на летище София ще се лязат след чека и де-факто могат да се качат директно за самолети през океански, а багажа им да влезе в багажното на големия самолет. Това означава, че тук трябва да се извършват съвсем реални проверки. Има работни групи, назначени междуведомствени в министерствата, които към момента също анализират нашата работа до тук е изпълнена и сумата се потвърди от Междуведомствената комисия, която сформира Икономическото министерство. Русенското летище ще има облекчени изисквания по отношение на техниката, тъй като първоначално полетите ще бъдат през деня и при хубаво време. Това летище няма как да бъде на номинална печалба към момента, докато общината работи с него. А ако се разширят полетите, то ще е на още по-голяма загуба, защото ще изисква екип, който да е security, да е по ръководство на движението и това ще са загуби. Обаче ползата от полетите, изобщо когато се чуят двигателите, ползата от това да има летище, че тогава вече интереса и чуваемостта към града става много по-различно. Така че нашето желание е да се случи. То изглеждаше невероятно, когато си го поставихме като задача, сега изглежда доста по-вероятно. Летището край Руса е придобито от общината през 2015 година.